Един от големите проблеми на града е презастрояването. Това, което се случи в Южната дъга, не бива да се повтаря никога повече, никъде другаде в града ни. Имаше опити за застрояване на междублокови пространства в Младост пред блок 73 градинката, в съвсем наскоро Мосагеница и в Овчи купел пред 29 блок. Това са лоши практики и е редно инвестиционните интереси като цяло с един нов общ устройствен план да бъдат насочени на север, като си вземем поука от разрушаването на жизнената среда в южните квартали и поставянето на хората пред свършен факт в една среда, в която те постоянно трябва да се борят за жизнено пространство, особено с автомобилите, които няма къде да паркират. Затова има известни решения, като например изграждане на сглобяеми конструкции за етажни паркинги, но все още те като че ли не са толкова популярни сред управляващите на града. Застрояването на публични пространства, частна общинска собственост или публична общинска собственост и придобиването и от частни инвеститори е лоша практика. Тя трябва да бъде прекратена, за да може да запазим публичните пространства като места за срещи, места, където да се развива спорта и общността.